Какво прави неволята? Стигаш на единични проценти в зарядната на Финес в Малко Търново, поето ето този път, и поглеждаш настрани и зарядната станция ти е на недостижимите 3 метра през преспи, заледени. И следва тест на 4x4 системата на Теслата и се надяваш и се кръстиш да не седнеш върху снега, тъй като, както се вижда, определено си влачихме батерията по снега напред-назад 4-5 пъти, докато стигнем до заветния кабел. Не, че Финес са виновни, разбира се, но все пак стопаните на тази станция, хората, от които е взет тока, е редно да се грижа за такива неща, защото иначе трябваше да викаме Репартрак да ни дърпа до Бургас. Тук вече снега е някъде около над вратата. Нали? В крайна сметка всичко е добре, когато свършва добре. С две думи, внимавайте, когато има сняг и се намирате в район без алтернатива за зареждане. Хубава вечер!